Здравейте, потребители на YouTube! Тук ще ви покажем как се прави фойерверк изстрелвачка. И фойерверк и изстрелвачка. Фойерверк сигурно знаете как се прави, много е просто. Не трябва да ви обясняваме. Това не е просто изпусквател изстрелвачка, която ще направим, ще ви покажем. Ето, нашия приятел Ади 180 я прави. А това, което виждате до нас, е нашата къща. Добра е, просторна е, има вътре неща. Ето, нашия приятел пуска машината и сега ще видим фойерверки във въздуха, но може малко да бъгва. Извинявайте за неудобство. Чакайте да хапна малко, що и какви фойерверки виждаме на небето. Свършиха фойерверките. Сега нашия приятел трябва да изгаси машината. Да има тия скелети, какви стрелят. Се привери. Както виждате, от тази машина, ако се потребява много бързо, понеже лаптопа не ми е с много бърз процесор и така. Надявам се да се ми помогне с този клип. Добавлявахте се. Ако ви харесва, дайте палец нагоре, ако не ви, дайте палец надолу. Това че е по ваш избор. И от нас чао!